Здравейте! Казвам се Индира Касимова и съм на 23 години от град София. Нещото, което най-много обичам да правя, е да танцувам. По този начин изразявам себе си чрез езика на тялото, освобождавам отрицателната енергия и накратко дишам. Известно време не разглеждам мечтите като мечти, по-скоро като реални цели, които си поставям и работя над реализирането. Смятам, че качеството, което най-много помага в работата ми, е това, че комбинирам талант, професионализъм и излъчване. Вярвам, че най-големите постижения в живота ми тепърва предстоят. Реших да участвам в конкурса Момиче на месеца, защото целият екип на Денис и приятели са тотално шантави и смятам, че момичето на месеца трябва да бъде поне толкова шантаво, колкото те.